Криско или Оменати. Готови ли сте? Започваме. Криско има 6 букви в името си. Криско се римува с Гриско, което пак има 6 букви. 6 плюс 6 равно 12. 12 делено на 3, защото толкова яйца са нужни за един хубав омлет, е равно на 4. Костенурките нинджа са също 4. Съвпадение. Не мисля. Костенурките нинджа обичат да ядат пица. Пицата има триъгълна форма. Знаете ли, че ако свържем два триъгълника се получава един по-голям триъгълник? Голям има 5 букви. Триъгълник има 10 букви. 10 плюс 5 равно 15. 5 на 10-та буква в азбуката е О. Знаете ли кое прилича на О? Точно така. Капачките. С капачките затваряме бутилки. В бутилките се слага фанта и кола. Фанта има 5 букви, кола има 4 букви. 5 минус 4 е 1. Точно колкото са очите на Илио Менати. Криско Илио Менати потвърдено.